Сойката е най-пъстрият представител от семейството на врановите птици. Не може да се сбърка с друг вид с кафявото си оперение и характерните синьо-черни раята на крилото и черен мустак при клюна. Тя също е отличен имитатор, подобно на всички нейни роднини. Освен звуци на други животни, сойката безпроблемно може да ви заблуди, че минава полицейски автомобил или пък звъни телефон в клоните на дърветата. Типичното им обаждане обаче никак не е мелодично и е доста шумно. Затова пък, благодарение на него, присъствието й не може да бъде пропуснато. Това помага и на другите обитатели на гората. Сойките влизат в ролята на стражи на гората и при забелязана опасност сигнализират шумно с силните си крясъци. За да комуникират помежду си, освен звуци, сойките използват и различни пози, с които демонстрират една или друга част от оперението си. Така, например, мъжките птици ухажват женските. Сойките са едни от най-важните птици в дъбовите гори. Видовото латинско наименование на сойките означава буквално жълъдов. Складирайки жълъди и други семена и ядки в почвата, те помагат за разпространението им и поникването на цели нови горички. За един сезон само една птица е способна да засади до 5000 жълъда.